трябва да сменяме водата, която пием. Всъщност това е абсолютно грешно твърдение. Представете си хора, които живеят на място с чист въздух, да трябва да ходят в някой завод или в София да дишат отровен въздух. По същия начин и водата. Когато е чиста, е добре цял живот да пием от тази вода. Специално за България, може би, извори на чиста вода има изключително малко на много високи места, там където няма хора, защото сме увредили всичко. Бутилираната вода е доказано вредна и отровна, така че можем да си решиме проблема единствено чрез пречистватели в домовете. Аз лично от 13 години пия само единствено от пречиствател на Цептер вода. Познавам хора, които пият от същия пречиствател повече от 20 години и това е абсолютно достатъчен период да кажем да, това е водата за нас, здрави сме и няма никакви странични ефекти и здравословни проблеми.